Айде, Митрак. Я искам да го видя. Айде, Мими. Кажи се, остави го там да го снима. Айде, Айде, иди. Обаче ръцете му да са над портата. Ми да, какво? Остай го. Остай го, детето. Не. Давай, Васко, давай. Давай, Чичо. На тортата. Браво. Още да я пазим? Ай, последно. Happy birthday. Тортата ще я направим на нищо. Голяма работа. Само че сега. Чакай, ребите! Един по един. Сега Ваня. Без Митко да докъс. Браво! Мисече се. Браво! Мимече се. Айде, Мария. Браво! Вася, айде, Лело. Браво! Ей, духай. Браво на Васи! Айде, сега ще видим торта. Не. Айде. Бабата, става още тука. Айде, Чакайте, бе. купейте се. Чакайте. Айде, Миме, Чакай. купейте. Мария, мамо, Айде. слушчето. Айде, Айде, Миме. Вася, елайте. Айде, Миме. Айде, Васи. Ръката цялата. Не. Не. Стига. Айде, бе. Вкарай му ръката. Айде да пъгнем ръцете. Оха. Ай, кареш. Мария, ще я бърнеш маска, мама. на мен глада. Мамо, не мога, на всичките ще има по парченци от колата. Подпиша на мен. Не мога, мамо, на всичките ще има по подписи и кола и Да не такова. обърнеш той. Не мога, майчета, и на единия колата на